Както виждате, колегите проверяват водачите на автомобили основно и засилено за употребата на алкохол и наркотични вещества. Тези действия се провеждат на няколко бензиностанции в страната, като са планирани в празничните дни действия на територията на цялата страна. Основен приоритет в контрола по движението по пътищата, знаете, че е поставен за ограничаване употребата и управлението на моторни превозни средства след употреба на алкохол и наркотични вещества. Малко статистика имам, която изглежда доста обнадеждаващо в тази посока. Контролната ни дейност през последните години по това направление се е повишила значително, а в същото време през първите 3 месеца на тази година пътно-транспортните произшествия с водачи, при което установено наличие на такива вещества, са намалели, което говори, че има положителен резултат от всички тези засилени действия. В момента действията се извършват в рамките на една инициатива на Българската газова и петролна асоциация, на която МВР е партньор, и едно многото мероприятия, които целят намаляване на транспортния прагматизъм. Към днешния ден има ли вече нарушение? За момента няма, за щастие няма. Отново казвам, че ние се надяваме да не установяваме такива водачи, но практиката сочи, че 40-50 случая на ден средно в цялата страна се установяват. В тази връзка днес са назначени в наряд 800 полицейски екипа, които да осигуряват обществения ред и да осъществяват дейности по контрол на пътното движение на територията на цялата страна, за да се постигне резултат, така че да се осигури спокойното пътуване на всички граждани, да можем да посрещнем празниците там, където трябва, а не по средата на пътя.